Ja sam Jagmur Malak od Izmir, Turcija. Studiram makedonski jezik na Institutot za jezici pri Univerzitetot Goce Delčev Vučić. Neizvesnost. Niщо сигурно няма да знаеме. Мотни сече грубо. Колко неясно разбира човекот. Що е вистинска любов? Та е може би откажуване от изгорот и силачот. Дали сме сетиле колко е очайно тестото под сачот? Дали е може би се во сенката, во капка вода на устни загарони? Дали се най-близки до свежината, тие що се заморони? Дали овие мисли минат низ твоята глава? Дали да ти се доверам без сила, без гордост, без слава?